Здравейте, скъпи деца! Макар и да не се виждаме на живо, ще бъдем заедно с нашите видеоуроци. За да не загубваме форма, може да дадем прегръдка или 5 на този, който днес е с нас. Това, че сме в къщи, не значи, че нямаме правила. Все едно сме на училище. Можем да се извадим учебниците по български или червения учебник, по който работим. Днес ще си говорим за домашните животни или животните от фермата. Но преди да започнем, предлагам малко да се раздвижим. Всички знаете как правим гимнастика. Започваме с нашето вратле. Въртим вратлето в едната посока. Хубавичко да раздвижим мускулчетата и сухожилията. Сега в другата посока. Сега да раздвижим раменцата. Знам, не знам. Знам, не знам. Ще направим и малко кръгчета. Напред и назад. Напред и назад. Напред и назад. Готово. Можем да започваме. Днес съм решила да ви прочета няколко гатанки и смятам, че въобще няма да ви затруднят. Тромава е като меца, но не хае за метеца. Като охлю е рогата, но не лази по земята. Цяла кофа мляко дава, но не е овца, а крава. Цял ден тези важни дами все обсъждат разни драми. Как се сбили за зранцата, колко стрували яйцата. У дома омлета чакат, а пък те си куткудякат. Правилно, кокошките. Скъдрева косица, скротичка душица, пък като запее, казваше, че блее. Милвайте, дечица, бялата овчица. Бяло момиче с тънко гласче, вместо герданче носи звънче. Дядо намига пак под мустак. Бяла е момата, ала е брадата. Що е то? Правилно, козата. Дворът двореце. За нашия крал има си вана, пълна със скал. Хърка си в нея доволен, преял, без да му мисли, че е затластял. Мляко не дава, ни яйца ще снесе. Ех, че живот е да си правилно прасе. А сега нека да погледнем нашата първа задача в тетрадките. Сега ще споделя и моя екран. Поглеждаме първата задачка. Познаваме ли домашните животни? Можем ли да назовем всяко едно от тях? А нашата задача е да свържем всяко малко с неговата майка. Имаме овца. Имаме и крава. Имаме свиня. Имаме и коза. Овцата ще свържем с агнето. Кравата ще свържем с телето, правилно.
Козата ще свържем с козето, а свинята правилно ще я свържем с прасето. Имам един въпрос към вас. Как ще назовем бебето на кравата? Казахме, че детето на кравата нарекохме теле, а бебето ще наречем теленце. Казахме, че малкото на овцата е агне, а бебето ще наречем агънце. Малкото на свинята нарекохме прасе, а бебето ще наречем прасенце. Козата, малкото на козата нарекохме козле, а бебето ще наречем козленце. Нека да погледнем втора задачка. Можете ли да разкажете какво знаете за пиленцето? Като разбира се, си помогнете с картинките от нашата задачка. Вашата задача е да разкажете на този, който е до вас, какво знаете за пилето. И разбира се, да отсветите счупеното яйце. Докато отсветявате и разказвате, съм ви приготвила още една картинка, където можем да погледнем животните, домашните животни и малките на животните. Тук имаме на тази картинка патица. Малките на патицата наричаме патета. И имаме и кокошка. Малкото на кокошката наричаме пиле. Вече казахме, че това е крава, а малкото на кравата наричаме теле. И последното животно, това е овца, а малкото на овцата наричаме агне. Ето, тук може да погледнете още една картинка. Имаме кокошка. Кокошката, знаете ли с какво се храни? Тя се храни с зърно. Домът на кокошката наричаме кокошарник. Кокошката също така снася яйчеца. И от тези яйчеца по определен начин, при определени условия, се раждат, се излюпват пиленца. Приготвила съм ви една песничка, която искам да ви пусна. Аз съм малко котенце, кой не ме познава. Правя тъй, което мяу, всяко коте прави. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Аз съм
И така, скъпи деца, нашия първия видеоурок приключи. Пожелавам ви един страхотен, много радостен и изпълнен с много хубави и приятни моменти у дома. Чао!